Кишленки. Кишленки, добър вечер. Да. Ало, добър вечер си, кишленки. Ами, обажда ми се от обявата за Форда. Не продавам никакъв форт. Не, за Пежето става въпрос. Тук се заблудих с друга кола. Караленки. А вие къде видяхте Пежото, като обявата е свалена отдавна? Ами аз я видях тук преди 4-5 дена я видях и зато и викам да ви се обадя, че ми трябва за части си, кишленки. Разбираш ли ме? Продадена е. Продадохте я? Да. Ами добре тогава, Караленки, ти продаде колата. Кога я продадохте? Не beni gönderiyorum. Ben de şey var. Нещо прекъсна, Каралянки. Моя. Ами, извинете, мила, нещо прекъсна, нещо връзката ми интересува, а друга кола нямате ли? Нямам друга кола. Хубаво тогава, Караленки. Аз исках да питам за друга кола, дали имате. Защото тая кола ми трябваше ми за части, бе, миличка, зато и. Няма я колата, продадох я. Добре, Каралянки. Добре, Караленки, лека вечер, довиждане, извинявай много. Каралайке!